клипчета. Значи тия клипчета искам да ги правя до 5 минути, за да са удобни за използване, защото ми е казано, че много хора повече от 5 минути не могат да се концентрират. Сигурно, ако така и четат, да речем, само 5 минути могат да четат книга, след това започват да се разсейват или учебник. Работите при тези хора не са много хубави. Но добре, съгласен съм, нека да бъдат по 5 минути тия клипчета. Ще видим доколко ще проработи един такъв подход. Така, много погрешно е в съвременните училища това, че учениците ги принуждават механично да възпроизвеждат някаква информация, да се пълнат главите с ненужна информация, да се опитват да ги правят учени, многознайковци, всезнайковци, което, казахме, е изключително глупав подход. И тогава как трябва да протича един процес на учене? Аз си го представям така. Поставят се някакви въпроси от дадена област. Не наготово да им се дадат на учениците тия въпроси, а учениците по възможност сами да започнат да поставят въпроси. Учителят трябва така да дозира нещата, че да им казва неща, с които да провокира, да разпали тяхното любопитство, любознателността им. И тогава учениците да започнат да задават въпроси. Това е безкрайно важно и ценно. Колкото повече въпроси задават учениците, колкото са по-активни, това е една добра предпоставка да преуспеят в ученето. Затова учителят не трябва да им дава готови отговори на тези въпроси. Това, че са те попитали, не значи, че ти трябва да имаш тази готовност да ги учениците впечатлиш, като им кажеш готовия отговор и да кажеш, ето това е. Повече няма смисъл да се мисли, аз знам всичко е отговор. Много учители застават в една такава неизгодна за тях позиция, аз бих казал даже и безразсъдна позиция, да даваш отговор на всички въпроси на учениците и да претендираш, че твоите отговори са единствено възможно. Учителя би трябвало да каже, много често да казва не знам. Дори да знае, нали, да има, сигурно всеки си има някаква така идея, някаква представа за това какъв отговор може да се даде, но нека да казва, защо да не помислим сами, защо да не обсъдим този въпрос, вие как мислите, как предполагате. И учениците започнат сами да обсъждат и да търсят истината. Това е, според мен, хубавия, верния подход. Учителя може да се намесва в тези обсъждания, но пак дозирано, много деликатно, финно. Не да, така, да им прикършва познавателния устрем, да им казва наготово и да им поднася истината, да им я сервира. Така не бива. За жалост това се случва много често и по тази причина в един момент учениците не виждат смисъл сами да мислят, сами да търсят. Привикват учителя да бъде неизчерпаем такъв извор на знания, на отговори и даже се бунтуват някои ученици, когато учителя постъпва по-мъдро и казва ученици, защо мен питате, да потърсете сами. Опитайте сами да си отговорите, разсъждавайте, обсъждайте, дискутирайте. Това е начинът. Ето аз, примерно, съм имал такива ученици, които много ми бяха недоволни, че не им сервирам на готово. Онова мъничко нещо, което ми било необходимо да го знаят. Аз им казвам, намерете си го сами. А да, ама другите учители не правят така, господин, вие не си вършите работата и прочее. Виждате до къде е довела тази глупава настройка.